Накратичко историята на там започва през 2014 година. Сградата на КДК, на място, в което се намираме в момента, е новия дом на там и социалната чайна. Всъщност ние не започнахме с идеята, че да, ще вземем това пространство и то вече е наше, а по-скоро това беше хубавото, че решихме да видим как хората ще реагират. We are going to the residency. Yeah. Where is your studio? That for this moment it's occupied by the other artists. Exactly. And I've been working quite a lot on theatricality. Humans are so extremely obsessed with identity. And what changed for Turnovo after you opened the gallery? Not much, I would say, but I would say there are at least some people now that knows about the gallery. Те се казват post-truth facts. И това са такива факти, които аз съм си измислил и съм така съм ги направил на картини, за да изглеждат сериозно. Ние имаме възможност да си направим собствен скулптурен парк, така че през годините от 2012 до миналата година ние не сме пропускали година изкуство природата. Всяка година по 6-7 международни участници. Да осъзная културното наследство на града. Тук има 5 музея с уникален профил, има много цени. Музея на хумора и сатирата ме привлече изключително много. От една страна, стъпвайки на така, локална идентичност и поддържайки я през годините, това е профила хумор и сатира. Но от друга страна, още със създаването си през 72-а година с много ясна визия за международно позициониране. В скандинавските страни бях изумена колко много разхищение има там. Проектът ми последната година в университета беше да живея без пари една година. Ядях от баклука, но техният баклук не е като нашия баклук, може да си представиш. Там отиваш и все едно влизаш в магазин, но е безплатно. Като среда, като място, всъщност да, намирам възможността за уединение. Идеите, те идват при мен от книги. Да. Спонтанно, нали, от сънища, може да са от филми. И как реши да направиш резиденцията тук? Кога стартира? Сам или с други? Ми тя много постепенно се стартирва. Защото първо аз не исках да стартирам нещо половинчато като цяло. Аз го приемам като някаква микроарт резиденция или което се същевременно моя ателие, което споделям и не искам то да е постоянно фул от събития и да нямам време аз да си върша моите неща и да си работя по моите си проекти. Затова гледам всичко да се случва бавно.